Здравейте, влизаме отново в студиото на темите. Достигнали сме до един критичен момент. Никога образованието не е било толкова неадекватно на реалните нужди на хората. Никога не е имало толкова много информация за постигане на цели без измерими резултати от нея. Виждаме от всеки екран, който ползваме, ужасни новини всеки ден. Чуваме за нови технологични открития всеки ден. Но дали усещаме как ние можем да водим в този свят на промени? Как можем да реализираме потенциала си така, че да осъществим целите си, да имаме уникален принос? Това са думи на моите гостинки в студиото. Две жени, създателки на проекта Един от 100, Елица Костова и Мария Харизанова. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Така, да започнем с един по-общ въпрос, преди да тръгнем към проекта. Защо, примерно, толкова е важна личната ефективност пред колектива? Защото аз, според мен, колектива е по-важен, когато става дума за бизнес. Не е ли така? Ами, и да, и не. От една страна, градивната единица на всеки колектив е именно индивида. И ние, тъй като заедно с проекта 1 от 100 правим и корпоративни обучения, виждаме, че тогава, когато в един екип има един индивид, който има потенциал, но той не е правилно реализиран, нещата куцат. Или реално погледнато той в образованието е така. Изхождаме от единицата и вървим към колектива. Последни думи по тази тема. В момента, особено на Запад, има един такъв бум, много е модерно да се говори за екипна работа и за колективна работа. Да, тя е важна, но тя никога няма да успее, ако човек сам не си е свършил работата. Представете си един футболен отбор. Да, екипната игра е много важна и какво става, ако един от играчите не е загрял, не си е направил тренировката и не се е постарал да се настрои по възможно най-добрия начин за играта. Или Меси играе като защитник, примерно, общо взето казано. Да, харесвам. Вие какво мислите, госпожо Харизанова? Аз се занимавам с дизайн на екипи точно и мога да ви кажа, че от целия ми опит, той вярвайте ми, в корпоративния свят вече е голям почти 10 години, макар да не ми личи, мога да кажа едно. Силният екип се формира от силни индивиди. Това не означава силни индивидуалисти, такива, които гледаме по филмите как си забиват ножове в гърба, всичките тези митове на корпоративния свят, но хора, които наистина много добре знаят възможностите си, познават силните си страни и работят точно върху тях и с тях. И всъщност тук поставяме едно предизвикателство или отправяме едно предизвикателство към съвременния свят, който доста се опитва да ни стандартизира. Не силният играч не е този, който може всичко, горе-долу по-малко. Силният играч е този, който може много добре определени неща и изпълнява точно тези задачи в екипа. И работата на един дизайнер на екип е точно това, да подбере силен играч за конкретната позиция. Отново стигаме до сравнението с футболния отбор. Добре, тук съществуват едни натрупани представи така през годините за ефективността, колко може да бъде успешен един човек, както вие казвате, в даден екип, защото ако действително той има едни умения, пък те го сложат на друга позиция, той няма да бъде ефективен. Но какви са митовете, които вие, така, подготвяйки се за проекта, сте разбрали и трябва да ги развенчаете? Ами един от мит е този, който и Мария спомена за това, че всички трябва да успеем по един и същи начин. И също така другият мит е, сега знаете, пълно е с всякаква литература за постигане на цели и планиране, че всеки управлява времето си или вниманието си по един и същи начин. Има различни профили и тук Мария е истински експерт и според мен Google, въпреки че аз имам в сферата на коучинга и бизнес обученията доста богат опит. Със сигурност не всеки човек по един и същи начин планира времето си, поставя целите си, учи и се развива. И това е първият мит, който е много важно да се разбере. Вторият мит е, че успехът е универсален. Реално погледнато, това, което ни движи напред, е нашата най-автентична мотивация. И ако ние не достигнем до нея, по всяка вероятност няма да използваме целия си капацитет. Или представете си един самолет, който лети, обаче има пробойна в резервуарите и от него изтича гориво, и той ще падне. Същото и е с един човек. И затова всички искат да бъдат или IT-та, или да търгуват с биткоини, или да станат интернет-инфлуенсъри. Ами не, ако това не е тяхното нещо и ако това не е тяхната най-автентична мотивация, те няма да успеят. Мария, да допълните нещо? Това, което аз бих искала да допълня преди всичко е, че да, наистина не всеки е създаден за да успява по еднакъв начин, но всички сме създадени за да успяваме. И тук под успех отново стигаме до мита, че съвременността, успехът има много конкретни параметри. Ще да изглеждаш по точно определен начин, да се намираш в определен офис, да водиш определен стил на живот, съвсем не е така. Колкото хора и разнообразни индивидуалности има по света, толкова и идеи за успеха има. И всъщност успехът е, когато човек
успее достатъчно рано да открие потенциала си, кои са силните му страни, да започне да работи по тях и да оформи цялата си кариера, целият си житейски път около тези неща. И тогава няма начин той да не постигне успех, защото пазарът плаща за това ти да си най-добрия. Най-добрият е този, който има талант и работи със страст в таланта си. И това е разликата между много хора, които казват: ето аз съм толкова прилежен, изпълнявам длъжностната си характеристика, правя всичко възможно и въпреки всичко не успявам да се издигна, не ме забелязват, постоянно ме подминават. Точно това е разликата, че когато човек не е на мястото си, не работи със страстта си, с истинския си талант, това не означава, че не трябва да се развиваме и да се обучаваме, разбира се, тогава просто човек някак си потъва това, което ние сърица обичаме да наричаме в това блато на някаквост, на недостатъчно, не се открояваш толкова, не си достатъчно добър, посредствен си, за съжаление. И хората излишно страдат от това. Смятат, че ако учат повече, ще се подобрят. Всъщност по-скоро трябва да мигрират към подходящата дейност. Това ли представлява същността на проекта 1 от 100? Да намерят хората собственото си място там, където най-съсилни в дадената област? Отчасти да. Всъщност проект 1 от 100 е цялостна програма за лична ефективност. И тук е нещо много важно, трябва да кажа. Личната ефективност не е просто да стана в понеделник и да си планирам седмицата. Ако преди това няма една много добра основа, ако ума, емоцията и тялото не са подготвени, аз като стана в понеделник и най-добрия планьор да съм, няма да успея. Така че ние първо подготвяме ума, т.е. развенчаваме всички митове. След това учим хората как да постигат цели, как да бъдат фокусирани върху тях и най-накрая това, което правим, даваме им подходящия за тях инструмент, за да могат те да планират времето си. Но това наистина е цялостна програма. Така да се каже, ако има университет или програма за личната ефективност, ние сме изчели и изследвали всичко. Това е пълната програма и затова тя е и 12 месеца. Мария, от кога стартира програмата? Програмата стартира официално от началото на март, от 1 март всъщност, да, с пролетта. А в момента тя вече е факт. Имаме няколко тест-юзера, които сме събрали много внимателно. Подбрали сме хора с различни профили, профилите на бъдещите ни клиенти. Имаме хора, които се занимават се намират в корпоративната среда. Имаме хора, които имат собствен бизнес, предприемачи, други хора, които се занимават с изкуство. Тоест, тази програма е насочена към всеки, който би искал да постига успех там, където се намира, без значение къде се намира, и просто да оптимизира ресурсите си. Така че по-скоро, както и Елица, бих се съгласила, че това не е програма толкова насочена към това да опознаеш себе си, колкото към това как да оптимизираш ресурсите си, как с това, което разполагаш като сили, да стигнеш по-далеч. Това е програма за шампиони, общо заето. Добре, аз ще ви провокирам, защото така си говорим малко теоретично. Такъв трябва да бъде човек, той трябва да направи това и това, за да постигне твоите цели. В една конкретна ситуация, да кажем, аз съм в работата на работното място, което харесвам, обаче не съм добре достатъчно платен. Как мотивирате такива хора? За да останат там или да си търсят друга работа? Защото иначе много теоретично хора ще кажат: бе, те тук тези две симпатични млади дами говорят, ама то в действителност не е точно така. Много ви благодаря за този въпрос. Мисля, че е изключително важен. Един от модулите на програмата е специално за как да взимаме правилни решения. Всъщност програмата се базира изцяло на учене през преживяване. Тоест, в началото на модула ние даваме на човека задание, предизвикателство, както и вие ни предизвикахте, той съответно го прави и на базата на това се случва рефлексия. Това решение правилно ли беше, неправилно ли беше. След това има следващо предизвикателство и там вече се попълва една матрица на решението. Как избрах, в кой момент, какво ме афектира, правилно ли беше, неправилно ли беше. И в рамките на само един месец, когато се мине този модул, човек знае кое решение е правилно и кое не. Защото нека бъдем честни, понякога правилното решение е да си тръгнеш. Важното обаче е да си тръгнеш в точния момент и от точното място. Защото пък ние наблюдаваме сред по-младите хора, много често хората си тръгват просто защото им е трудно. Да си тръгнеш просто защото ти е трудно или защото не ти плащат достатъчно едно. Друго е да си тръгнеш, защото си взел правилното решение. И тук още нещо. В по-преден модул ние създаваме цялостна визия за живота на човека. Тоест, ако аз искам да се развивам като маркетолог и съм на място, на което получавам много малко пари, но знам, че това място има много разнообразни проекти и ще ми даде много богат опит и че на това място има някой, който по 5 минути на ден ще отдели да ме учи, колкото и малко пари да получавам, ако дългосрочно спрямо моята визия, това ще ми даде нещо друго, ето тогава идва правилното взимане на решение. Тоест, в по-предишен етап от програмата ние си говорим за това каква е моята визия за живот, защото много е лесно да си кажем и много малко пари ми дават. Добре де,
ами това, което после ще получиш и как то ще се остойности в друга ситуация. Мария, вие след като имате такъв голям опит, да ви попитам какви са съвременните бизнес лидери у нас. Защото едното е свързано с другото. Човек, който си търси добра работа, иска да попадне на подходящото място, да е мотивиран, да търси развитието си, той зависи от неговия, да кажем, работодател, този бизнес лидер, който да ги води напред. Има ли такива изобщо? Или само си говорим така, както са написани в книжките нещата? На практика има много лидери. Доколко тези лидери и самите те са успешни в това, което водят, това вече е съвсем друго. Но да, има много лидери, има много предприемачи, има хора много със собствен бизнес в България. Това, което аз забелязвам като някакъв повтарящ се шаблон по отношение на лидерите, освен, разбира се, вечното плакване, че няма хора. Да, така е. Срещу което седи оплакването на хората, че няма работа. Е нещо съвсем различно и то е свързано с това, че почти няма лидер, който аз наблюдавам в успешната му дейност, който да ни е споделил, ами аз не искам да ме занимават с всяко едно нещо, искам хората да мислят и да взимат решения сами на някакво ниво. И всъщност тук стигаме до развенчаването на един друг мит, че лидерът е някакъв, извинявам се за чуждицата, контрол фрик, човек, който иска да контролира всичко навсякъде и да влиза в някакви изключително големи детайли на микроменеджмента. Истината според мен е, че успешните лидери са тези, които успяват да съберат около себе си хора, които също имат предприемаческо мислене. Хора, които носят отговорност за поведението си на своето работно място. Хора, които са способни да анализират някаква ситуация и да вземат решение на нивото, на което се намират, които са способни да бъдат проактивни, способни да отиват при своят шеф или лидер не с въпроса какво да правя, а с въпроса, а по-скоро с предложението за решение. Добре. И това е изключително важно. Смятам, че би свалило доста стрес от плещите на всеки лидер в България, ако се случва. Много ми е интересно да ви поканя, след като започне проект, измине известно време, вашите наблюдения да ги споделим отново тук в студиото, защото вече ще имате пряка връзка с тези хора, които вие ще обучавате. Как се изменяте, какви реакции има, така че нашата среща те първа предстои след известно време. Това го обещавам и на нашите зрители от бизнес темите. Това бе днешното издание на предаването. Благодаря ви, че бяхте с нас и тази вечер.